Според много достоверна информация, с която разполагам, през ноември месец миналата година е имало неофициална среща между македонския архиепископ Стефан и нашия патриарх Неофит в Синодалната палата. Доколкото знам, той е бил с двама митрополити. Твърди се, че почти целият Свети Синод наш му е оказал прием. И влизайки на тази среща, архиепископ Стефан е заявил, ние не идваме при сестринска църква, а при майчина църква. Един изключително важен детайл.